Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу. Радвам се, че за разлика от църквичката Свети Василий Велики в двора на болницата, параклиса е по-посещаем, може би защото се намира в самата сграда и е по-лесен достъпа през зимния период, време, когато всички знаем, че е студено и хората предпочитат да дойдат тук пред погледа на светите икони пред Христос, Света Богородица, да попросят онова, което е необходимо за тяхното спасение и за тяхното оздравяване.